Ето обаче нещо по-много силно го изпускат. Нищо ще пробваме тук покрай туфи, покрай храсти. Предните години така съм си ги увял. Мина с воблера покрай туфата и изкочи някой щукле. Много е силно. То дори и тук, където по принцип, като го изпускат, си по-бавна водата, тук в момента е брутално силна водата. Може да я там към топлата вода да пробвам. Може и да съм капот, гледам. Не е добре работа. То шлюза са го отворили догоре. Направо бута туфите. Толкова е силно течението тук. Тук са отрязали дървото, супер. Ама щуклета не виждам, само кленове. Но сега е забрана и въобще няма и да им хвърлям. И това тук шаран ли беше? Нито едно щукление. Има едно. Е там в клоните. Отзаде. Но то няма как да му подам на това. Сега с тия паднали клони. Обърна се. Може и да спаса капот, спокойно. Да, взе го отма. Супер. Тия воблери са ми седенични куки, да не ги мъча, а отделно си минавам и от всякъде с тях и на мен ми е по-добре, и на рибите им е по-добре като цяло. Ето колко само фащаш. Тук куката и хопи си откачил, няма кухери, няма прости. Тази даже е болно нещо, тук има някаква рана отстрани. Да си оздравя рибката. Воблерчето е Goldie Tiny 38S. Само куките съм му сменил с единични. Така дето се вика, сега го хвърлих на туфата отгоре и си го провлачих отгоре по нея, нито ми закачи, нито нищо. Много по-удобно е с единични куки. Верно, чат пат се откачат риби, ама голяма работа. Но си правиш много по-хубави проводки, си прав с тях. А тук как е обрасло, няма минаваме. Тук така никога не е било. What the fuck?
Удари ме там една малка. Ама го плювна. Как изкочи в туфата. Не знам дали се видя. Но е приятно така с единичните куки. Кой какво ще да ми говори. Нито ми се оплита, нито нищо. Те сега, примерно, ако бях с тройките, сигурно щях да фана. То воблера с малки тройки щеше да... И се разпори устата направо. Тя да стане тук пред мен. Но едва ли пак ще го повтори. Рядко повторят, макар че тия малките са малко глуповати. Не, дава на заден вече като го види. Ево е чуклето ми, като ме удари. Той е тук застана са пред мен. Даже има една идея по-голяма от това, където го фанах преди малко. Може би ако сложа някоя друга примамка ще стане работа, но не ми се занимава. Не е било моето. Ето човек от Яра ги проверява. Моята е в това обаче. Идвам. Опа, мен билета ми е в колата. Много хубаво, че ги проверяват тук. Се те виждам на Панчарево. Да проверяват. Тук има такива хора, дето всеки ден на плувка и си мислят, че деца вика може да си правят каквото си искат. Добър ден. Билети за проверка. Ама ми е там в колата при банята. Да. Чакам те тук, отсли въдицата. Тук и те чакам. Добро. Затова си ги носете. Билетите у вас. Носете си билетите във вас. Защото аз мога да си го държа с идеята да не го загуба. Все в колата си го държа. Добре, че хода бързо поне. Ако някой дет ходи бавно, ще занимава един час този билет. А сега най-големия филм е дали ми е в колата. Ето такова. Гледаме кога ми е. Ето е, редовен съм до 20, до 26 ми е даже. Айде обратно са. Да ми дойде акъл, да си го нося време. Който няма акъл, има крака. Те са си оказали хората. Ама го взех за няма 10 минути. Много бързо хора. Паркираш колата тук, бе? Ама защото спирам на банята и почвам си минавам местата. Аз не седя на едно място. А тук въобще не очаквах да. Па си го държа в колата, защото съм не знам защо го държа в колата. 26. Да, до другия месец. Да. Редовен сега не кажа да почти. 294. 294 0838. 08. 38. Един подпис, че се проверя. Всичко добро. Да питам сега, примерно аз си ходя редовно до нас там на Враждебна на баластрирата, къде я зариват. Баластрирата са разрешени. Там няма да имам проблеми никакви. Да, това ме интересува. Тук само за щуки минавам. Всичко хубаво и лек ден. Така, сега приберем билета, ще държа в раницата вече. И продължаваме.